Здравейте, приятели! Днес ще правим реакция на Skibidi Multiverse 036 на Dom Studio. Дай сега ще изчакаме таймер. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Айде сега почва. Какво е това? Някаква кула. Някой дрилмен, може би е Титан дрилмен, като гледам. О, Титан Тавамен дойде. Но това като гледам е стар. Като си помисля. О, дядката дойде. О, ето ги пак тези мутантове. Your time has come. Your time has come. Пусто. Вот тук. Тук се бият. Отвътре. О, ние сме от Plungerman, където е, нали? Разбрахте. Където спаси Speaker Woman, нали знаете, помните предишното видео. The Woman, Camera Woman... кой има там? И този дръвен. Успяха. Браво, Speaker Woman, да, браво на тях. Това е хубаво. Кой е? Тука. О, това чудовище! О. Кой? Камеруман. И тя вече има като в това. О, не, той лагер стича. Не, Plungerman, не падай. О, той сега не вижда. Ако го направих и така в сенсе. О, да. Колко мама. И тя вече има джетпак. Хубаво го пуснаха там. Палец нагоре. И сега тръгваме. Тръгваме пак така. Дрил Woman ще спасяват, както виждам. Ако на някой се обади. Прекъснаха. Ало, пак това, където беше в началото. Да, Титан дрилмен. Това ли е? Много очудващо. Твърде очудващо. Твърде супер очудващо. 4 минути. Само 4 минути ли е? Чакайте малко. Тук гледа... Тук ден
веднага стана на нощ. Аз се чуда как е станало така. Те как се приготви? Той всички оръжия такова. Ще има една борба тук. И една борба тук. Титан Дрилмен къде ще бъде? Не знам. Може би ще се присъедини при това. При Титан Тъвмен. Или там ще прокопае. Не знам да... Или ще бъде при дядката, или ще бъде с Титан Тъвмен. Аз съм за Титан Тъвмен. Да бъде с Титан Тъвмен. Че го излагаха. Ама дано да ви е харесало. Довиждане и чао!